Джен Олбенмайкен, ние ще демонстрираме една такава песен. Песента се казва Боболечка. Много ми е интересно да я чуя. Понеже идва края на сезона на колезането, идва зима, ще трябва да наблягаме на тренировките вкъщи. Тоест, на клякане. Не, че е нещо ново. Но да видим имаме ли пълния обем на клякане. Да го премерим. Днеска срещнах Боболечка. О, 150! О, да! Нищо, че Добре, поглеждаш, имаме го. да се обърне се И стремеше. какво? Значи започваме Днеска срещнах Боболечка. с тежести. Бързо сламка и подадо. Наистина! Хвана се. За сега сме с 3 кила. Средата на сезона на крака. ще сме с 30. Ще Мечка сме ли с се 60. срещнеш или Боболечка, що ми спаднала е в беда. Погрижи се да живее, дай и твоята съдба. О, да! Мечка ли ще срещнеш или Боболечка, що ми спаднала е в беда. Погрижи клека. се да живее, С 3 кила. дай и твоята съдба. Пък това си 30 кила. Дни ще минат и години, И какво? в живота идва ден. О, Ако да! си направиме 100 Ще клека. се опиташ С да 3 се кила. изправиш, но ще Аз си бъдеш направо. тук сломен. 300 кила. И тогас бас. ръката твоя, други две ръце ще хванат. И тогас душата вярва ли, баш по-силно ще израсне. О, да! Мечка ли ще срещнеш или Боболечка, що ми спаднала е в беда. Погрижи се да живее, погрижи се да живее, дай и твоята съдба. О, да!